Здравейте ви, бокс! Аз съм Попчок. LG Drifter, това е Тишо 1212 и това е втори епизод от геймплея на геймплея на Майнкрафт. Това така. Да ви покажа какво сме събрали. Това всичко. Не е много, но... Аз дойдох 9 и събрах остарати. Аз правя тук някакви сидове, мидове. Да, дете ли къща е? Дете не знам какво искаш преди. Този клип ще е по-малък, защото минали е 22 минути. Това е епик фейл. Да, дете ли къща е? Да, ще апдейте, май. Апдейт, боже. Аз събрах малко стълга. Не бе, нищо не прави, бе, още чуме. Не, Не бе, нищо не прави, бе, нон-стоп човек. Не припай. Само ми хелпва и за пробването. Стига, бе. Много е далече тази вода. Трябва да си направим едно езерце. Ще опичем. Shit. Fuck. Бе, какво става? 4 по 4 направо. Коли ти е камъка, бе? Камък 5 лева. Кой там преди? Не бе, аз обърках работите, аз бях с чобър. Пуш. За да стана. Стой. О, как ми лагна. За ти е мой. Така. Тарадачка бум. Тарада бум. Отивам за дръл. Чай, сега ще да взема докторизачката. Стига, пак ли почна да се стъмнява, бе? Трябва да сменим скода. Що? Ако ще апдейтваме. Овца! Дай да легнем, ще да чел там, човек. Чай да се взема тази овца. Мамичката ти. Чай. Трички ми дариха, че. Тук съм прекоски, мога да ударим едно локче. Между другото да ви кажа... Да. Да, не, вече не се знае. Да, не се знае още. Няма да си легна, муа. Ай, ще легна на колата. Ще дам... Не, няма да дам пауза. Не може. Ще апдейтвам хаос тук. Браво. Да, почвам. Ко правиш за да кочи пиджамите? Ко правиш, човек? Как ще пиджамите, ето 20 лет не джам, бе, Колко? 20 лет, че? Но махлата то 20 лет джам. Заедно. Ти 20 си лет па някой джам. да ги изчуп, да ги взе. Не сте горе. Аз ще да събирам дръл. Отиста. Отстя. Овца. Овца е латка, мамо. Нищо не пусна, ма. Заслужава. Пусна. Няма да бил, май. Аз съм омразец на кофчи, на... Митя, тук ли се? Още един човек се присъедини към геймплея. Само че не че знам по... хоста пише май в бокса. Къде ти та... Какво е това? Само мръсна дона. Тъпа. Гъбел сниме, като само аз. Леко става, 4 по 4. Не бе, човек. Стой бе.
Абе, човек ти се... Чема за нея? Някой пише във Фейсбука, не е важно. Конче. Те си банка, помните. Баски. Хе-хе-хе. Туш. И шо не бе, човек? Мам. Махни го. Какво правите ви, бе? Маймунки. Как ти път пласташ? Лагна. Джувеле, what the fuck. Сега изложим малко и ние. Между другото епизоди, не знам, мисля, че всеки ден трябва да правим, нали? Всеки ден може да правим епизоди. Може. Аз не правя всички. Шо, аз запомвайте с това, че дете ми правя. И какво правите тук, ако ни е тайна? Абе, какво правите тук, ако ни е тайна? Апдейта на къщата. Бах ти апдейта. Търговия? Търгов? Не, пластмаса. Пластмаса, толкова не е пластмаса, кой ще е. Гледай сега, брат, къв се къръка, човек, значи на брат възмайтал на точно. Тук рък запълня ли е, Мери? Хоп. Не преди къщо не тако. После. Чай сега, ако беше аз сега такова. Уф, какво правя тук, човек? Тъпата шива на овца ми пусна само едно бум. Кол, трябва на мене бам. Бам, енджа. Туп. Кой беше? Так ли беше? Да. Така. Тук има две пясък. Ще да взема пясък. Опа. Арио, чакайте, виж как си накрая. Така. Не, човек, къщата, виж що е. Запомни. Прашо е. Аре, сте тук. Прашо е. Апдейт на къща, ако не сте виждали. То вижте, докато отивам към пясъка. Защото веднъж си много. Искам само да хейтвате клиповици на Тишо 1212. Няма. Опа, не беше така. Тук е супер яко вижте. Първи епизод гледа. Къде беше? Мали го това е, какво е? Време. Ето го направи цялата простия. Лека лага. Защо? И който я кажи. Тук ще оставяме злата, бе. Какво ще оставиш? Злата? Това тази теория трябва за какво го правя, бе? Много ми лагва, бе. Бързикам са. Ще е много. Не ми лагна, спрях да ям. Just kidding. Някой от вибоксърите, който иска да се включи към геймплея, е добре дошъл към нас. Към нас, към рузите. Да. Не, Алекс от моя клас е много тъп. Дано да види това видео. Не знам. Голстол някой може да направи. Не. Нямам такива липси. Абе сега Голстол да дадем. И това бе, слушай! Так, слушай. This is Mitko Бойка. Чак. Събирам пясък. Трябва да не спираме да говорим, защото клипът става тъп и така, не знам какво говоря сега, но трябва нещо да кажа, защото така трябва да стане. Събираме пясък в момента, за да можем да направим стъкла и за да може да апдейтнем къщата. Правим геймплей, в Вибо ще го качваме. Свърши ми
Чака кирката. Свърши ми лопатата. Лопата, виждали сте? Лопата! Лопата! Епик фейл. Чакай съберем малко си. Охо, още идиоти. Нещо, оп, още едно. Охо, там мога да. После ще отидем да видим. Оп. И така. Сега отиваме някъде да направим стъкла, да пуснем печката в това, да направим стъкла, за да може да втекнем къщата. Ако ме мислите за лут, не съм, трябва да апдейтим. Трябва да не спираме да говорим, защото типът става тъп и банален. И вече имаме, какво е това? Дървени въглища имаме вече. Радвайте се, кипете се. Тук доста стана макар се. Кой го бият? Теле, кой му такова? Какво става така? Мога? Аз съм. Не, на мене ми взма кръв. Тук съм пуснал в 3 такива джамове да са правят. Джамовете, Джамовете, бе. Семена, ножица не ми трябва, лопата ще да кажа. Така, отиваме отново. Храна, бич. Николя, ти ядеш ли са? Не. Добре. Някой има ли храна, бе? Не. О, ето. Чакай, има тук такова. С ръка става ли? О, става ли? Как се правиш сега това хляба? Трябва да имаш 5. Ко да имам? 3 уи. Какво? Лагва, нищо не ти разбрам. 3 уи. Верно. Никак няма. Опа. Иди разема, дайте ми. Ферма е много нищо. Бам.